Понякога, за да разберем настоящето, трябва да се заровим дълбоко в миналото. И точно това ще направим. Ще разглобим, буквално парче по парче, династичната архитектура зад една от най-влиятелните фигури в Европа днес. Защото ще видим как миналото не просто я е оформило, а може би дори и е предопределило. И не, това не е началото на някой виц. Това е всъщност централният въпрос на днешния ни анализ. Защото отговорът разкрива една абсолютно невероятна мрежа от власт, от богатство и влияние, която се простира не просто през държави, а през континенти и векове. Защото това, което ще разгледаме, е много повече от едно родословно дърво. Мислете за него като за карта. Карта, която показва как се е формирал съвременният западен елит. Историята на предците на Урсула фон дер Ляйен е всъщност един микрокосмос, един малък модел на всички онези икономически и политически сили, които са изковали модерният атлантически свят. Хайде да проследим тази карта заедно, клон по клон. И така, нека да започнем. Първо се насочваме към бащината линия – семейство Албрехт и техните корени в Германия, защото точно тук, в тази линия, се крият основите на една много, много дълга традиция. Традиция в държавното управление и в търговията. Вижте, семейство Албрехт не са от старата поземлена аристокрация, не са барони и графове по рождение. Не, те принадлежат към нещо друго, една много специфична германска класа, наречена Хюбше фамилиен. Това е бил, така да се каже, третият елит на Хановер. Образовани професионалисти, които поколения наред са били лекари, юристи, висши държавни служители. На практика хората, които са карали държавната машина да работи. Така че тук говорим за наследство не на синя кръв, а на служба, на експертиза и на бюрократична власт. И тази времева линия просто перфектно показва еволюцията на семейството. Само погледнете. Започват през 16 век като духовници, после през 19 век вече са част от висшата държавна администрация и тогава правят скока към глобалната търговия с памук в Бремен. Виждате ли как всеки етап надгражда предишния? И така, стъпка по стъпка се стига до финала. 1976 година, когато бащата на Урсула, Ернст Албрехт, вече е на върха на политическата пирамида. Ето тук е повратната точка. Ключовият момент. С Георг Албрехт семейството прави един огромен скок от сигурността на държавната служба към големият, рискован, но и изключително доходоносен бизнес с памук. След него синът му Фридрих е този, който изгражда моста през Атлантика, връзката, за която ще говорим след малко. И накрая идва Ернст, бащата на Урсула. Той човекът, който взима целият този натрупан икономически капитал и го превръща, съвсем успешно, в реална, осезаема политическа власт в следвоенна Германия. Добре, време е да прекосим Атлантическия океан, защото за да разберем откъде идва голяма част от този капитал, трябва да се озовем в американския юг. Пренасяме се към майчината линия и корените на търговската мощ на семейството, а именно фамилията Ладсън от Чарлстън, Южна Каролина. И тук има една много интересна лична история. През 70-те, когато баща ѝ е високо поставен политик, младата Урсула е под заплаха от терористичната група фракция Червена армия. За да я скрият и изпращат да учи в Лордон под фалшиво име. И какво име избира? Роуз Ладсън. Името на своята американска прабаба. Помислете за това. Това не е просто случайен псевдоним. Това е един вид код, знак за принадлежност към един много специфичен трансатлантически елит. И кои са тези Ладсън? Ами, те са били абсолютният елит на Чарлстън. Един от стълбовете на плантаторската олигархия. Говорим за хора, които са били сред първите заселници, заемали са най-висши политически постове като лейтенант-губернатор и са натрупали просто огромно богатство. Богатство, което е изградено изцяло и директно върху робския труд. А този цитат от прадядото на Урсула фон дер Лайен е просто смразяващ. Нека го прочетем пак. Влиянието на това религиозно обучение върху духа и подчинението на негрите е изключително благоприятно. Това, което чуваме тук, е гласът на идеологията, която оправдава цялата система. Религията не е за спасение на души. Не. Тя е представена като чисто практическо средство, инструмент за контрол и подчинение.
И ето го, това е решаващия момент. Бракът от 1902 година. Това не е просто романтична история, това е класическо, стратегическо, династично сливане. Парите, капиталът, натрупан от робски труд в Америка, се влива директно като по тръбопровод в германската търговска династия. И така се ражда една изключително мощна трансатлантическа семейна структура. Но почакайте, историята не свършва тук. Мрежата се оказва още по-голяма. Простира се далеч на изток. Сега ще се преместим към третия ключов клон на това дърво. Клон, който ще ни отведе право в индустриалното сърце на Старата Руска империя. Само вижте това число. 12 000. 12 000 души, работещи в една единствена фабрика. Това е Кренхомската мануфактура, собственост на прапрадядото на Урсула по бащина линия, барон Лудвиг Кноп. Наричали са го руския Рокфелър и е имало защо. Той не просто създава най-голямата текстилна фабрика в света за времето си, той на практика модернизира цялата текстилна индустрия на Русия. Доколко е бил влиятелен, имало е руска поговорка през 19 век, която казвала всичко – където има църква, има поп, където има фабрика, има кноп. Името му е било просто синоним на индустрия. И разбира се, бракът на дъщеря му с търговеца на памук Георг Албрехт, това е бил абсолютен гениален бизнес ход. И ето тук всички части на пъзела си идват на мястото. Само вижте тази схема. Трите големи фамилни клона създават нещо като перфектно смазана, вертикално интегрирана глобална машина. Стъпка 1. Фамилията Латсън осигурява суровината – памука, отгледан с робски труд в Южна Каролина. Стъпка 2. Фамилията Албрехт в Бремен го търгува, превозва го през океана. И стъпка 3. Фамилията Кноуп в Русия го превръща в текстил. Това е машината за пари на 19 век в пълния й блясък. Добре, разгледахме трите основни клона. Сега е време да съберем всички тези исторически нишки заедно, да видим как целият този сложен пъзъл, това невероятно наследство, в крайна сметка оформя един съвременен европейски лидер. В социологията има един термин, който описва това перфектно – конвертиране на капитал. Идеята е проста. Едно поколение натрупва икономическо богатство от търговия, от индустрия. Следващото поколение взима това богатство и го конвертира, превръща го в нещо друго, в политически и социален статус. Точно това е траекторията на семейство Албрехт. Парите от 19 век стават политическа власт през 20-ти, свръх при Ернст Албрехт и, разбира се, дъщеря му Урсула. И така, какво е голямото наследство в крайна сметка? Виждаме, че това не са просто три отделни семейни истории. Това е една единствена, мощна династична линия. В нея, като в река, се вливат няколко потока. Парите от робската икономика в Америка, дългогодишният административен опит от Германия и индустриалната мощ от Русия. Всичко това създава една невероятно сложна глобална архитектура. И точно върху тази архитектура е изградена кариерата на един съвременен европейски лидер. И целият този анализ ни остава с един последен, може би малко неудобен въпрос. Въпрос, над който си струва да се замислим. Какво означава за съвременните структури на власт, когато миналото не е просто някаква абстрактна история, която четем в учебниците, а е пряко, материално, финансово наследство, което продължава да работи и да оказва влияние тук и сега?